Аз мразя миналите ергени, бе, човек. Аз не ги харесвам грам. Грам. Това са хора, които се подиграват първо с зрителите, второ с момичетата. Попадал ли ти е Виктор сега? Той ви обсъждаш цял сезон. Този ли папагал, бе? Този ли папагал? Попадал ми естествено. Но не исках да му давам поле изява. Добре, няма. Не, сега ще му кажа на този папагал, между другото. За мен той е абсолютен папагал. Този човек в едно стори реши да критикува мен и Виктор, защото не сме били джентълмени и не сме се държали кавалерски с момичетата, когато рисуваха картините и сме се подигравали, а те всъщност много са искали да нарисуват нещо хубаво, но не са могли и ние сме се подигравали на това нещо и нямало нищо джентълменско и кавалерско в това. Абе, пич, ти излезе и в ефир каза на Евгений, другия ерген, че за разлика от него в твоя сезон поне не е имало слонове, визирайки Пам. Извинявай, ти ли ще ми говориш на мен за джентълменство и кавалерство? Това е един фалшив герой. Обикновен фалшив герой. Който седи и си качва сторита от вкъщи в Инстаграм и критикува. Кой критикуваш? Критикува мен, че съм избрал Даниел и критикува Даниел. А ти кой избра, бе, пич? Ти избра другата Даниел. Ти Виктория си другия, Капитонова. който